Здравейте, YouTube! Днес играем Майнкрафт. Сървъра на BG Сашо. Ето го. Ето го Paul Games. Ето. Готин скин. И днес ще ви покажем сървъра на BG Сашо. Тук си има и асансьор. Тук са всички хора. Би трябвало и аз да съм тук все пак. Защото аз съм ютубър, ето. Ма защо не съм тук, ясно? И остави. Сега има евент. Да. Мечове и такива работи ще има и... Чакайте малко. Ще има и такива лъкове, годени пълки и всичко. И ето го хостера, ако го видите, пък ето мене, Джоф Мало съпша. И какво да кажем друго за сървъра? Вижте евент, вижте варп евент. Тук кероти. Варп екип. Тук просета много има. Вижте сега Варп. Воу, фоши ми пък верно ни оправихме Варп джъмпа. Варп. Кое ли сме показали? Да. Аз съм човек. Да, добре. Кажете, госпожо. Вау, кой е това? Къде, я знам. Бъче добре си. Викайте хора. Какво е то? Вижте как убива този меч. Избрали си вече. И ви дава пароли по печени. Чакайте да си направим една снимка. Аре, мати. Аз не съм бездол да ти кажа от трагеда. Нали? За нея не знам. За нея за тя се пади, сега да ни падне. Готова за път. Ама аз виж съм лъгала. Тука. Ела, къде? Виж, напиши спаун. Ма трябва да се екипираме. Чай се екипирам, защото дедо. Ела на спауна. Се обличам. Аз даже на Антука си отдолу сложа клипа. Ела, сталя. Ела. Все пак. И сега, тук ще ме хвалиш ли? Така. Тук до галова да смиде, страха да не. Аз знам, не съм, то съм... Там частно си знам, че намиде. Тук може да слагаш и не зачупиш. И аз ще сложиш ли тук едно купчи и там ютубър и моето име. Абе ти ли зама, аз съм лично тук. Следвай ми очите, бе. Аз съм ко-хостер, виж.
Как так гледа? Махна го. Другия го остави. Айде. Готово! Ютубър Джош Малов. Опа, сега. Хостер. Хостер. Готово! Виж! Хостер БГ Сашо и ютубър Джош Малов. Следващ мач. Тъпо хере ало. Ама защо не става тъпо хере ало? Май телепортах всички. Опа. Опа. Не, няма събитие. Не, махайте са. Опа. Перде исках. Извинявай. Ето спей 22 май, аз го правя. Абе, кости тук. О. Да холсам ли някой смеча? Гледай, ти го удари, ти държиш меча. Де паднаха, бе? Омага, де паднаха, човек? Омага, чакай. Това ще бъде всичко от нас. Ето ме, абонирайте се за мен и чао!